честа победа, господин Илиев, коментара ви за матча. Ами вижте, много изключително важен матч за нас, предвид това, че искахме да влезем като минимум трети отбор, за да имаме три домакинства. Изиграхме матча така, бяхме го планирали, нали, дори и с смените да го изиграем по този начин, за да може да, нали, да държиме първо. Левски имат в средата на терена и в атака добри футболисти, трябваше да сме по-агресивни при изнасянето, всички тези неща, които при тяхното изнасяне. За съжаление, второто по време започнахме по начин, който не трябва да започва. Левски изравниха и така там, нали, имаше минути, в които можеше да допуснем обрат, което за наше щастие не стана. И след това направихме смените, потърсихме малко повече креативност и успяхме да победим. Днес и двамата ви централни нападатели успяха да отбележат. Доволен ли сте от това, че когато им гласувате доверие, през повечето случаите ви се отплащат? И как като цяло върви конкуренцията между двамата, това помага ли? Вижте, са изключително, не само тя. И всички в отбора има така добра атмосфера в съвлеканата, добър колектив и нямало е нито един момент, в който някой от тях, както нас, кара три гола предния матч от дома. И сега остана на резервен скамейка, говорихме си и разбра се задачата и се свърши работа, когато влезе. Така че това е основата и на доброто ни представяне. Видим ви направи услуга за ЦСКА, сега гостувате именно там. Ами аз го казах и на вашите колеги, че почиваме и се подготвяме за следващия матч, който ще е много труден в Благоевград. Те всеки матч израстват и психологически, и игрово, и като самочувствие, така че не е труден матч. Но важното е, че успяхме да си осигурим три матча от дома, което е много важно предвид на това, че виждате хората, които са каква обстановка създават на стадиона, за което им благодарим. Да, според схемата и втория и третия по три пъти е домакин, нали така, да не се бърка? Първи, втори и трети са по три пъти. Безспорно Черно море се представя добре от дома, но в плейофите очаквате ли да покажете и добро лице в гостуванията и колкото е възможно по-рано да си осигурите Европа? Вижте, нека да мислим първо за следващия матч. Така е, миналите години имахме, може би, точково еднакви точки събрахме като гости и домакини. Сега не е така. Ама със сигурност, ако бяхме взели точки, както и от дома, за сигурност вече не ще да говорим за второ и трето място.